Ей, сега може да ми обясните за махалото, ама да слезнете там. Виждате ли тук тези двете стрелки? Да, две стрелки. Тези стрелки определят амплитудата на махалото, когато часовника е в правилен режим на работа. Идвайки, ако се бележи, че махалото започва да излиза от тези две стрелки, това значи, че часовника започва да се разстройва. Което не е приятно, но преди това, че многократно е проявил такива капризи, аз изчакам един период, в който да отмине студа. Обикновено ги върши тези каприци, когато времето е много студено, и тогава отново го пускам в режима на работа. В него и си работя. По слух, познавате ли го дали се движи добре? О, да, да, определено. Определено. Сега в момента е в... да ги мога да ви демонстрирам. Перфектна форма ли е? Да, сега е в най-добра форма. Сега вижте как ще... започва да... как започва да се мъчи. Друг звук. А сега... само чакай. Сега ще го върнем. Това е. Перфектният механизъм. Да. Смазвате го редовно? Редовно смазвам. Почистим, обгрижен и неговото задължение да работи. Аз като гледам, той стои като едно перпетуум мобиле. Тук, ако никой не го закача, може да се работи така 100 години още. Да. Да, има голяма перспектива пред механизма. Стига да се полагат необходими. При всички случаи ще ни надживява. Надявам се. Надявам се, да. Което е хубаво, да? Не би хубаво, да се. Да, това е. Благодаря.